Да. Дами и господа, отваряме. Тук какво пише? Станислав Христов. Ето. Смол пакет. Не така. Както се разрязва трупче на малко детенце през коремчето леко. В най-меката част. С бавни, леки така, меки движения. Тук около пъпчето е малко по-твърдо. Но и там минава. В крайна сметка. Така. Проверявам за евентуално ДНК чуждо някакво. Експлозиви. Да, няма нищо. Така. И вътре какво имаме? Турбичка за пукане. Която идва за всички. Да, тя идва за всички вас. Стига Тя е много голяма турбичка за пукане. Да, това е гигантска турбичка за пукане. Която имаме какво? Първо имаме тук маркера за блендинг. Prismacolor Premier. Чакай да. Широка страна и тънка страна. Как замели са на моливи? Ау. Така. И, дами и господа, тук имаме метална кутия, тъй наречения тин, с 132 цвята Prismacolor Premier. Плюс получавате бонус 2 артстика. Сега надявам се цветовете да са по-различни, понеже нито лилаво, нито зелено обичам. Така отзад са цветовете. И пристъпваме към разглобяване по най-баталния начин. С хиеновидни движения махаме горния пласт от тънката кожичка, така наречения епидермис. Така. След това, и какво правим? Отваряме по ето този начин кутията. Имаме така, нали, тук някаква опаковка. Между другото имам бонус и острилка. Germany Stadler. Кум, мум, магнезиум. Ето. Така. Запечатам да я вече. Тук имаме книжка с... Какво има в нея книжка? Рекламни разни работи. Така острилка исках аз да си купя. Ето мога да покажа на драгия зрител. Но просто не успях. По-бързо, защото смакваш и ти. Така. То до тук. Ето, има два стика. Единия е такъв светлосин, другия е тъмносин. Така. И започват вече цветово, така. Тук вече на драгия зрител едва ли ще му бъде интересно. То на мен малко не ми е интересно, защото са разбъркани. Защо са разбъркани? Или може би са подредени по някакъв... Така бяха. Ти си сигурен, че не си го отварял? Не видя ли? Ти колко много моливи има, момче. Да. Виж как са наредени на такива някакви чекмеджета. Така. Не може да си го виждаш те пак по някакъв начин. Много яко. И тази скромна кутийка с това скромно маркерче струва 296 лева. Толкова ли беше? 300. Нека говорим в паундове. 129 паунда. Цялата работа